Добър вечер на 15 декември, събота. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Рано тази сутрин във военноморската база в Бургас акостира фрегатата Дръзки след поредната си успешна мисия. Командването на постоянната група кораби на НАТО в Средиземно море е дало висока оценка на българския екипаж за извършените проверки на кораби и патрулиране край бреговете на Либия и Сирия. С военен ритуал беше посрещната във военноморска база Бургас фрегатата Дръзки. Корабът се завръща от участие в операцията на НАТО по морска сигурност в Средиземно море Sea Garden 2018. По време на едномесечното си плаване българският военен кораб бе част от състава на втората постоянна военноморска група на НАТО в Средиземно море, където обстановката е изключително усложнена. В продължение на 40 дни моряците са патрулирали край северните брегове на Африка. На ритуала присъства командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев. На Дръзки се разчиташе при накриване на големи райони от патрулиране, т.е. всякаква дейност, която би била свързана с терористични действия, нарушаване на международното право, както и нетрадиционни заплахи, съответно намериха своя отговор в лицето на Дръзки. Като се влуши обстановката, се наложи да се изтеглим малко по-североисточно пред бреговете на Сирия. Тежко беше, но не нещо, което да не сме виждали. Матросите от Дръзки бяха посрещнати от семействата си. Станимир Илков и малкият им син чакаха от мисия матрос Стела Гавазова. Винаги се притесняваме, когато са далече от нас, но всичко е наред. Пребраха се, всичко е нормално. Малки е броидните. Всеки ден. Колко остана? Командващият военноморските сили на България вицеадмирал Митко Петев обяви, че следващата година флотът ще се здобие с нов модерен патрулен кораб. Около 40 души протестираха днес срещу високото строителство в идеалния център на Варна. Конкретният повод е проект, който предвижда в близост до входа на морската градина да се появи 18-етажен хотел. Неговата височина ще бъде 60 метра, което ще го направи втората най-висока сграда в града. Да се ограничи високото строителство в историческата част на Варна. Това е основното искане на протестиращите. Според организатора Николай Танчев, уличната мрежа няма да може да поеме генерирани от високите сгради трафик, а капацитетът на ВИК мрежата ще се окаже недостатъчен. Бъдещият хотел ще закрие входа на морската градина и ще наруши архитектурния облик на историческата част. Искаме да може градоуправлението да заложи по-устойчиви показатели за строителство, като се ограничи коефициента на интензивност при строителството, както е сега 3,2, да бъде 2,5 и да се ограничи височината на строителство на 15 метра, за да може да се съхрани културно-архитектурният облик на историческата част на Варна. Винаги един бриз и лято, и есен духа прохлада. Такива големи сгради ще затворят и зад тази сграда хиляди и хиляди хора първо ще живеят в все едно заклупени в една тенджера под пара. Това трябва да спре, защото това не е единствената сграда, която е планирана да бъде построена. Ще има и други. И винаги, нали, измиването на ръцете, ами това са вече приети проекти, за които обаче не всички са разбрали. В крайна сметка това, че някога е било прието нещо, не означава, че сега не можем ние да протестираме, когато сме разбрали, че това съществува. Главният архитект на Варна Виктор Бузев се срещна с демонстрантите. Той коментира, че няма строително разрешение за подобна сграда и в общината до момента не е депозиран подобен проект. Общината се процедира работен устройствен план, който да покаже максимално допустимия обем на строителство, което е допустимо на този парцел. Съгласно одобрение през 2007 година, повтарям, 2007 година подробен устройствен план за това място. Цената, която проектантите са постигнали за момента, като метра не мога да ви кажа, но като етажност е от порядъка на 16-18 етажа. Главният архитект коментира, че са предвидени пари в бюджета на общината за изработката на подробни устройствени планове на централната градска част. Първо обаче трябва да се потвърдят паметниците на културата, на които да се даде режим и статут, чрез които да се въведат ограничителните режими.
Община Варна ще тегли заем от близо 47 милиона лева. За това дадоха съгласието си съветниците от Постоянната комисия по финанси и бюджет към Общинския съвет. Средствата ще бъдат инвестирани в развитие на градската среда и в обновяване на спортната, културната и социалната инфраструктура. А ето и кои са част от проектите, в които ще бъдат вложени парите. Предстои да започне проекта за изграждане на рибарско пристанище Карантината в района Спарухово. Близо 8 милиона лева без ДДС ще бъдат безвъзмезна помощ по програмата за морско дело и рибарство, а със средства от заема ще се финансира участието на община Варна в мащабния проект, който е в размер на 5 милиона 700 хиляди лева. Следващата година, когато Варна ще е европейски град на спорта, ще бъдат вдигнати три нови спортни комплекса в район Владислав Варненчик, квартал Виница и на улица Студентска, и ще бъдат изградени спортни и детски площадки на открито. Със средства от кредита са предвидени поетапни ремонти на по-малки улички в целия град. Нов облик предстои също да придобият зоопаркът и филиалът на театъра, както и читалище Петко Рачев Славейков. От администрацията потвърдиха, че общината е в много добро финансово състояние и според оценките на кредитни институции е способна да поема краткосрочни и дългосрочни дългове. Окончателното решение за поемането на дългосрочния дълг ще бъде взето от Общинския съвет на заседанието, насрочено за 19 и 20 декември. Поредна реализирана донорска ситуация в операционните на университетската болница Света Марина във Варна. Семейството на 54-годишна жена, изпаднала в мозъчна смърт вследствие на мозъчен инсулт, прие благородното решение и дари възможност за нов живот на двама тежко болни. Изпълнителната агенция по трансплантация координирала екипи от Военно-медицинската академия и Университетската Александровска болница в София, които са били транспортирани с самолет Спартан на военновъздушните сили до болница Света Марина във Варна. Там вчера е била извършена експлантацията на органите. По-късно е извършена трансплантация на черен дроб на 31-годишен пациент във Военно-медицинската академия, а в Александровска болница е била извършена бъбречна трансплантация на 54-годишен мъж. Изпълнителната агенция по трансплантации и медицинските екипи на трите болници изказват своите съболезнования към близките, както и уважението си към тях за взетото хуманно решение в този тежък момент. Към другите новини. Около 62% от младите българи във възрастовата категория 15-29 години или близо 2/3 от младото население у нас в тези възрастови граници живее в пренаселени жилищни условия. Това показват данни от анализ на Евростат за жилищните условия в страните от Европейския съюз през миналата година. Младите хора у нас масово живеят в пренаселени жилища. Данните на Евростат показват, че над 60% не живеят в жилища, които се споделят от повече от едно семейство. Пред нас по този показател се нарежда единствено Румъния, където 65% от младежите на възраст между 15 и 29 години живеят в условия на пренаселеност. Пренаселеността на жилищата у нас като цяло е била по-висока в градовете в сравнение с селските райони. Освен това, по данни на Националния статистически институт, у нас около 1 милион българи съжителстват с няколко поколения, като в големите градски центрове приблизително 6 до 8 души живеят в двустаен апартамент от 60 квадратни метра. Най-засегнати от нивата на пренаселеност са били домакинствата, които живеят в бедност. 50% от българите с ниски доходи са страдали и от липса на нормални жилищни условия. Само в столицата и областта незаетите жилища са около 200 000, а във Варна близо 80 000. Около 27% от младите европейци на възраст от 15 до 29 години или един от всеки 4 жители на Европейския съюз в тази възрастова категория са били принудени да живеят в пренаселени жилища, показват още данните на Евростат. Българската народна банка пуска в обращение нова серия банкноти. Първата от тях ще е с номинална стойност 100 лева и ще се появи от 28 декември. Банкнотите от 100 лева емисия 2003 година остават в обращение заедно с новите.
Българската народна банка пуска в обращение нова серия банкноти. Основните промени са въвеждането на нови защитни елементи. Първата банкнота от новата серия е с номинална стойност 100 лева и ще е в обращение от 28 декември. Новите защитни елементи на банкнотата са допълнителен знак за незрящи, който се състои от 5 дебели 6 тънки линии, разположени под ъгъл на двете къси страни на банкнотата, детайл от паметник на Алеко Константинов, променящ цвета си от смарагдово зелено към сапфирено синьо при промяна на ъгъла на наблюдение. Динамичен шахматен ефект с промяна на цвета от смарагдово зелено към сапфирено синьо при промяна на ъгъла на наблюдение и обемно триизмерно изображение на числото 100. Банкнотата има и воден знак с висока резолюция. Банкнотите от 100 лева, емисия 2003 година, остават в обращение заедно с новите. Към новините от света, в понеделник ще се проведе заседание на Съвета за сигурност на Организацията на Обединените нации за Косово, пише руската агенция ТАСС и позовавайки се на дипломатически източници, посочва, че Западът иска заседанието да се проведе при закрити врати, на което Русия се противопоставя. Дипломатически източник добави, че Русия и Сърбия са поискали да се проведе заседание заради създалата се ситуация, след като парламент в Прищина вчера реши да трансформира косовските сили за сигурност в армия противно на резолюция 1244, която предвижда само присъствието на международни сили в Косово. Според агенцията с сръбският президент Александър Вучич трябва да пътува до Нью-Йорк. Още от света вижте в следващата хроника. 85 души бяха задържани в Париж в петия пореден уикенд от протестите на жълтите жилетки. Хиляди отново излязоха да протестират във френската столица. Органите на реда казаха, че за 46 от арестуваните е поставена мярка задържане под стража. Между демонстрантите и полицията избухнаха сблъсъци на някои места, основно в района на булевард Шанзелизе. Органите на реда използваха сълзотворен газ, за да разпръснат групи, протестиращи от страничните улици на главния булевард. Австралия ще признае Западен Йерусалим за столица на Израел, но няма да премести посолството си в страната там, докато израелско-палестинският конфликт не бъде уреден по мирен път, обяви днес австралийският премиер Скот Морисън. Той уточни, че Австралия ще признае Източен Йерусалим за столица на държавата Палестина едва когато бъде намерено мирно решение на основата на съвместното съществуване на двете държави. Междувременно австралийското посолство в Израел ще си остане в Тел-Авив. Поп-звездата Шакира е обвинена в избягване на данъци. Прокуратурата в Испания твърди, че колумбийската певица не е платила налог върху 14 милиона и 500 хиляди евро. Шакира декларирала, че живее на Бахамските острови, възползвайки се от големи данъчни облекчения. Същевременно реалното им местожителство било Барселона, където са съпругът и футболистът Жерар Пике и двете им деца. Певицата е поредната известна личност, която испанските власти обвиняват в укриване на доходи. Отново във Варна днес бяха наградени лауреатите в общинския конкурс Рождество Христово, организиран от Общинския детски комплекс. В него се включиха деца от почти всички варненски училища, а техните творения може да закупите от благотворителен коледен базар, който е разположен до неделя в фоайето на Младежкия дом. Станции и много настроение бяха раздадени наградите в общинския конкурс Рождество Христово в концертната зала на Младежкия дом. Той се организира от школите за православни и християнски ценности към общинския детски комплекс във Варна. В конкурса участваха ученици от почти всички варненски училища, които изработиха над 300 картички и коледни украси. Разделите са рисувана и колажирана картичка, рождественска украса и фотография. Гергана Георгиева на 10 години получи първа награда в нейната възрастова група за рождественска украса. Направих една стелеополена топка с вълния такова. С вълния направих топката и направих разни украси. Аз бях направила една топка с две ангелчета на нея. С вълна. Трудно ли беше? Не много. Аз съм свикнала да правя. Какво направи? Яйце е обградено с вълна и с
и на него имаше коледно дърво и две къщички. Всички изработени украси и картички са включени в благотворителен коледен базар, който ще бъде отворен и в неделя. Той е разположен в фоайето на Младежкия дом. Всички средства по решение на педагогическия съвет на детския комплекс ще бъдат предоставени за лечението на Краси от село Шкорпиловци. Детето се нуждае от белодробна трансплантация, страда от рядко заболяване и по този начин се опитваме да направим децата по-милосърдни, по-съпричастни към болките на децата. Изделията, които се предлагат, са изработени от възпитаниците на школата по изобразително изкуство Импресия с ръководител Илияна Бораджиева и школата по етнография и народни занаяти Творилницата. Впечатление правят коледни картички с българска шевица, които са ръчно изработени. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. В 19 часа започват спортните новини с водещ Илиян Койчев. От мен и от целия екип. Хубава вечер!